Магарешки съвет. Двата работни вола влезли в обора, капнали от дневния труд. Заварили магарето, крупа прясно накосено сено в яслата и си върти доволно опашката. Добър вечер, братко, рекал единият вол. Как си? Отлично, отвърнало магарето. Ти си едно щастливо магаре, със завист добавил волът и въздъхнал. А пък аз съм един нещастен вол. Защо? Попитало магарето. Защото съм роден без късмет. Цял ден тегля ралото, а вечерно време мъкна към село и колата, и ралото, и стопанина. Ако не искаш да се трепеш, рекло магарето, престори се на болен, легни на земята, почни да пъшкаш и утре стопанинът няма да те впрегне. Стопанинът бил до вратата и чул разговора между вола и магарето. Той нищо не казал, само се усмихнал и поклатил глава. На другия ден волът постъпил както го научило магарето. Дръшнал се на земята и захванал да пъшка. В обора влязал стопанинът, поклатил глава и рекал: разболял се е добрият ми вол, няма що, ще впрегна на негово място магарето. И си подострил остена. Цял ден хитрумното магаре теглило ралото и се спъвало в браздите. Вечерта се върнало в обора с увиснали уши. Болният вол лежал и си почивал. Благодаря ти, братко, рекал той на магарето. Ти си моят спасител. Обещавам ти цял живот да се преструвам на болен. Не ще можеш дълго време да се преструваш на болен, викнало ядосано магарето. Защо? Защото днес чух как стопанинът рече на съседа си: волът ми се разболя тежко, ако не стане до утре, ще го закарам на месаря да му тегли ножа. Волът се разтреперил. Цяла нощ не мигнал, а на другия ден се дигнал преди да пропеят първи петли.